Последният допир се задържа. Ръката му в моята, ням въпрос в очите му. После го нямаше. Вратата се затвори окончателност, която оттекна в празното пространство, което остави след себе си. Сълзите рукнаха, горещи и нежелани. Всяка една, парченце от разбитото ми сърце. Как можеше нещо толкова правилно да се чувства толкова грешно? Обещахме си да останем приятели. Но някои връзки, веднъж скъсани, не могат да бъдат възстановени. Светът изглеждаше по-мрачен. Смехът, който споделяхме, мечтите, които градихме, сега бяха само призраци, носени от вятъра. Дните се размиваха в седмици. Отсъствието му беше постоянна болка, тъп пулс в гърдите ми. Всичко ми напомняше за него. Песен, аромат, споделена шега. Сънят предлагаше малко бягство. Сънищата, ярки и жестоки, преиграваха моменти от нашето щастие, само за да ги откъснат с разсъмване. Приятелите се опитваха да запълнят празнутата. Думите им, макар и мили, не можеха да проникнат през мъглата на скръбта, която ме обгръщаше. Как можех да продължа напред, когато всяка фибра от моето същество копнееше за завръщането му? Един ден, проблясък, малко семенце на разбиране сред болката. Той не беше щастлив. Не бяхме, не наистина, не от известно време. Осъзнаването беше нож с две острията. Проряза илюзията, но задълбочи раната. Обичах го достатъчно, за да го пусна. Бавно, мъчително започнах да го пускам. Позволих си да плача, да безснея, да си спомням. И в тихите моменти започнах да се лекувам. Светът започна да възвръща цвета си. Смехът, някога на сила, идваше по-лесно. Започнах да преоткривам себе си. Човека, който бях преди него. И човека, който е трябвало да бъда. Времето, великият лечител, направи своето. Белезите останаха, свидетелство за това, което беше, но вече не ме определяха. Един ден го видях. От другата страна на оживена улица, погледите ни се срещнаха. Трепкане на разпознаване, призрак на усмивка. Изглеждаше щастлив. И в този момент странно спокойствие ме обзе. Последните остатъци от сърдечната ми болка се стопиха, заменени от горчиво сладка радост. Щастието му, дори без мен, беше свидетелство за любовта, която споделяхме. А моето ново открито щастие, свидетелство за силата, която открих в себе си.